Здравейте, приятели! Днес в кухнята на храни.me е Иван Дончев и той ще направи своята рецепта за мусака. Нужните продукти за рецепта са картофи, лук, домати консерва, пресен червен пипер, моркови, яйца, брашно, кисело и прясно мляко, сол, чубрица, млян червен пипер, кайма, черен пипер и олио. Започваме да режем морква на ситни купчета. Сега изсипваме морковите и започваме с лука. Продължаваме с червения пипер. Нарязваме го на ситни купчета. Нарязваме картофа на купчета. След като сме нарязали зеленчуците, идва ред да ги запържим. На загрята мазнина много е важно. След като е загряла вече мазнината, започваме първо с моркова. Бъркаме, за да не загаря. Докато се пусне картофи, идва ред на лука. Прибавяте червения пипер. След като запържите вече зеленчуците, прибавете малко вода, за да умекнат зеленчуците. За по-малко минутка и са готови. След като запържим зеленчука, размиваме каймата с доматената консерва. Размийте хубаво, за да не остане на буци. Прибавяме и каймата. Оставяме каймата да запържи на умерен огън и от време на време бъркаме. Добавяме сол. Червен пипер. И чубричка. Разбъркваме и добавяме картофи. След като сме смесили всичко, добавяме малко вода. За да не е суха мусакичката. След като сме умесили вече всичко, изсипваме в тавата. И печем на 180 градуса. Докато запичаме мусаката, можем да направим заливката за нея. За цвета ще ни е нужно кисело мляко, прясно мляко,
яйце и малко брашно. И малко черно перце. Разбивайте добре сместа, докато се разби киселината с пресното. След като не е готова мисълтата, варете зеленото. И я връщаме обратно пак за около 15-20 минути. Когато вече е готова запечена мусаката, изваждаме я и я оставяме да постине, след това я нарязваме на порции. Надявам се рецепта на нашия гост-готвач да ви е харесала. Абонирайте се за нашия YouTube канал, харесайте нашата страница в Facebook и до нови срещи. Чао!